Здравейте, аз съм Лия Стоянова от 5-я клас и днес ще ви представя малко биографията на Ран Босилек, както и стихотворението, което написах. Ран Босилек е български поет, преводач и писател, роден в Габрово. Завършил Априлската гимназия в Габрово и работи известно време като учител. Първото му стихотворение е на косичка, а някои от най-известните са Родна стряха, Роден кът, Я кажи ми облаче ли бяло, Златното момиче, както и много други вълшебни умайващи творби и разкази. А сега идва ред на моето стихотворение. Драги ми смехурко, бързам вече да ти пиша, че от смях едва му дишам. Преди малко вкъщи стана страшно и всичко заради един пакет брашно. Мама правеше сладкиш с яйца за нас любимите деца. Помоли ме да й подам брашното, докато тя бърка тестото. И аз телефон в ръка дръпнах плика и така, че като разсипах здраво, ориз, захар и нещо кафяво, путнах и бутилка солио. На пода стана олеле. Тати скочи да види какво става. Мама се разсърди здраво. Мислех да бягам, но не смеех даже да ходя. Беше мръсно и хлъзгаво. И нищо, че съм пъргава. Щях да си намеря белята. Тати си отвори устата. Парцалът веднага вземи и всичко сама да оправиш. Запомни много да внимаваш. Когато правиш нещо, гледай него. Телефонът няма да избяга. Така ли се на мама помага? Погледнах мама жално. Тя ми каза после, че било нахално. Нищо, помогна ни белята да оправя и със сладкиша успяхме да се справим. Вече навсякъде е чисто, мирише хубаво на сладко. Но ако знаеш, братко, колко се изплаших. Сега ми е малко смешно, но признавам, че го направих грешно. Вече много ще внимавам, какво и на кого подавам. А ти си остани със здраве и пак ще пиша, като нещо стане. Твоя най-любима, весела Лия. Това е моята рисунка. Това беше от мен. Благодаря ви за вниманието.